Ние отиваме да посрещим следващият ни специален гост за днес. Който е изкушен от кулинарията също така. Буквално преди два дни празнува рожден ден. Дидо Мачев е... И два дена, вчера. Вчера. Да, защото ние го говорим за втори днес, разбираш. Да. А, за втори. Иде да си жив и здрав, честито. Благодаря, роден ден, четвърти юли, бе, филм направен за мен. Абе, да, това Оливер Стоун го направи. Да, да. Аз го помня тоя филм. Да, да, там Крус играе главна роля. 66 години, а? Да, 66. 66. Е, как е сега, как е? Ай, да ти кажа, преди малко Етиен Леви говореше тук точно такива неща, които мислех да кажа и няма смисъл да ги повтарям. Не, не се чувствам въобще на такива години. Това е пълна глупост, но преди да почнете да ми задавате други въпроси, искам да кажа, че и други хора са се родили тук в тези няколко дена. Значи на трети, когато Етиен се е родил и Елин Рахнев. Един, да ни е жив и здрав. Голям драматург, сценарист, поет най-вече, който има хубавите козбирки. А на днешния ден, на пети, е роден Пламен Сираков. Пацо, който в момента, ако ни гледа, Пацо, честит рожден ден, да си жив и здрав. Да са... Все хубави хора, да, тези. Да, все готини хора, да. Ще ни почерпиш и бомбони. Аз съм ви донесъл от не какви да е, а пияни вишни. Ага, защо предпочиташ тези? Защото комбинирам двете, сладкото с малко такова. Да. Диде, мерси. Кажи сега, битува едно мнение. Битува, как се казва, твоя позиция в твоя живот, че ти не си празнуваш. Не си празнуваш рождения ден. Да, защо? Защото не смятам, че рождения ден е най-големия празник. Това е един обикновен ден, в който какво отбелязваме? Че съм станал на една година по-голям. Ама аз, понеже не се чувствам винаги по-голям от една година, която съм навършил, няма никакъв смисъл. Аз празнувам постоянно. Значи, има ли е възможност да купонясам, купонясам. Така че добре, да отдаля деня специално за този купон, малко ми е. А свързано ли си? Последният купон, на който си бил или си организирал, кога беше и по какъв повод беше? След като казваш непрекъснато купонясам. Съвсем скоро купонясам в село Шишковци, селото, в което майстора. Там ме поканиха и трябва да ви кажа, че направихме една великолепна вечер с едни приятели там. Беше много приятно. Ядохме много череши. Другото няма да ви кажам какво смяли. А защо? Но... по някаква форма пияни вишни са били. Е било положение, защото не вярвам да сте казали само на череши. Вишни нямаше, череши имаше. Да, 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 това искам да кажа. А другото беше в тесно състояние. Да. Между другото, преди да продължим, искам да кажа нещо, което много държа да го спомена. Понеже BTV, телевизията, е била първата, която е отразила този фестивал в Созопол преди две години. Сега е третото издание тази година на Арлекино и Марионета се казва фестивала, който ще бъде от 5 август до 10 август в Созопол отново. И той е международен фестивал за куклени площадни театри. На него ще присъства тази година Карло Бозо. Той е един от най-големите режисьори, които се занимават с комедия деларте. И негова постановка ще бъде Отело, трагикомедия деларте, която е, актьорите ще бъдат тук. Съжалявам, че вие излизате в отпуск и не щяхте да можете да ги видите тук в студиото, но, за съжаление, те ще дойдат на края на месеца. Те обаче на 3 август ще играят в Дома на културата в Красно село от 19:30 и някой, който се интересува, може да ги види. А другото, което ли опитат, че Карло Бозо също ще проведе майсторски клас по комедия деларте в Дом на културата, пак Красно село, на 3 и 4 август и всички актьори, които се интересуват, могат да... Полага жанр, трябва да се знае. Това е уникално нещо. А фестивала, това е хубавото на фестивала, че входът е свободен за всичките неща, които се играят там. Диде, благодарим ти за този културен афиш. Кажи сега, наистина малко те върнем в началото. Казваш, че трудно си се родил. Какво означава това нещо? Ами, защото... това е така историята, че майка ми винаги ми казваше, че аз съм и втория живот. Ами, то е било въпрос на това, дали аз или дали тя. И един професор, слава Богу, е успял да прецени нещата и казал режи и сме се появили и двамата, сме останали читави. Сложна ситуация е била тогава, това е 55-та година, все пак не е, медицината не е била толкова напредна, но мисля, че за тези неща няма никакво значение. Важното, че съм жив и здрав, майка ми мира на праха и си отиде на 95 години, поживя си и жената и видя, как се казва, три времена при двама царя и друг строй. Така че това няма никакво значение. Обаче друго нещо ми се струва, че има значение в житейски план. Казваш, рождените си дни не празнуваш годишнината от сватбата или от момента, в който сте заедно с твоята половинка в живота и съпруга Надежда. Отпразнувахте ли я, предвид, че правите 40 години тая година?
Ако да, ние правилно смятаме. Отпразнувахме я. По какъв 40 начин? Години. Ми седнахме си двамата кротко и се гледахме и се изненадвахме, че 42 години сме заедно, защото 2 години бяхме гаджета. Окей. Okay. Ами ние се оженихме, защото аз съм противник на браковете. И... Защо първо? Ами защото браковете са адски тъпо нещо. Това е... Какво значи? Трябва да отидеш, да се подпишеш някъде и това да узакониш връзката си. Или се обичате, или не се обичате. Сега в крайна сметка, или сте заедно, или не сте заедно. Това са адски тъпи неща. Но тогава нямаше как. Предупредиха ме от партията, че не мога да живеем така и трябваше... Ако не изключите брак. Да, и изключихме брак. Единствената гордост ми е, че в Хасково го направих това нещо и че успях да направя първата вечерна съботна сватба. За уния години. За уния години. Тогава нямаше такова нещо. Ти си пионер. Уредих това нещо и след което като тръгна и се почнаха жената. Събота е много хубаво вечерно време. Седнат, купонясват, напият се, неделя имат време да изтрезнете. А как се живее 40 години с един човек под един покрив? Край краищата това... Значи, знаеш ли, единството нещо, което в брака най-важното е търпение и преглъщане в дадени моменти и компромиси. Иначе не става. Защото... А това означава ли отстъпване на любовта? Любовта, тя, когато я няма, идва раздялата. А когато има любовта, има търпение, има отстъпване, има компромис. Ти романтичен съпруг ли си бил през годините? Да. Например, какво си правил? Ами, дълги години на жена ми единствения подарък, който й поднасях за рождения ден, бяха розите на колкото години, винаги обаче в тек. Не в чист. И на 40 и колко години тя ми каза, моля те, не дей повече. А най-големият удар, който я нанесох, отиваме на турне във Франция, заминавам, тя е родена на 8 май, аз тръгвам някъде на 25 април за Франция, се връщам някъде юни месец, да бяхме 3 месеца на турне там. И аз отидох, се оговорих с една цветарка, платих и всичко и казах, на 8 май сутринта в 7 часа трябва да звънеш на звънеца и розите да бъдат там. И тя не знаеше това нещо, разбира се. И аз съм се подготвил да и се обада от Франция, от Париж. И се обаждам. И така, и всичко съм очаквал, обаче тези рози не. И съответно розите си ги получи. Е, разкошно подарък. Легендата твърди, че в някакъв момент си обирал цял парк. Това вярно ли е? Да. Това го направих. Това на коя година свърши тази работа? Това беше като бяхме гаджет още. Еми... Стукна ми нещо да си докажа, че колко я обичам и обрах един парк, има там Кенада се казва. Ага, чували сте. Обрах розите. Обра. Смисъл, като казваш, обрах розите. Е мача, не е Кенада, е мача, е мача. Mm-hmm. Той е мача. И ами обрах, каквото имаше рози, направих една пътека пред тях и си изчезнах съответно. Е, браво. Е, хубав жест, сега малко незаконен, но все пак. Добре, бе, писал си стихотворение за жена, така ли? Да. Но не ги помня вече и даже ги търся в момента да ги открия, защото помня, че едното беше много хубаво, искам да направя песен по него. Ама това ще стане във времето. Има време за тези неща. Добре, като казваш, искам да направя песен по него, кажи какво правиш в момента? В момента се занимаваме с този фестивал, за който ви говорих, защото той е много интересен. Аз понеже ще участвам, също участвам в него. Аз съм глашатай там. Mm-hmm. Аз обявявам какво се случва на този фестивал. Съответно участвам в един спектакъл. Отделно пандемията ми отне доста спектакли, за съжаление, паднаха. И чакам... На доброто настроение и високия дух успя ли да ти отнеме? Или не да ти отнеме, а да ги ощети? Не успя до края, защото... До края казвам. Защото малко имаш един момент, в който... Но в един момент си казах, ами... Каквото това сега вече, аз съм 66, накъде от тук нататък, но как, откъде накъде? Има още нататък, може да бъде. Аз колкото разбирам, ти първо имаш да поработиш още преди да се пенсионираш. Да, замислил съм две неща, но от чисто суеверна гледна точка не мога да ги споделям, защото нека станат и тогава ще говорим. А ти защо не си пенсионер всъщност на 66? Защото не ми стигат годинките като трудов стаж. Как се оказва в тази... Не си работил достатъчно. Не, просто не, че не съм работил, не съм си плащал социални осигуровки. Аз съм доста години на свободна практика. И се оказва, че в тази държава аз имам 37 години трудов стаж. Обаче ми трябва 40.
И в един момент се оказва, че ако бях на Запад и съм работил някаква държава, дори в Гърция, 10 години, и като навършат тези 65 години, които съм ги навършил вече, веднага ще си получавам пенсия. А тук в тази държава не може на 37 години трудов стаж аз да получавам пенсия, защото не съм ги навършил тези 40 години трудов стаж. Въобще системата е малко... Сме европейци, обаче сме извън Европа, сме балканци, въобще малко да... Тя е буламаш цялата работа. Така че... И ще поработиш още малко. Ще поработя, аз и работя, аз нямам да спра. Това не ме интересува, даже дали се пенсионирам, дали не. Не, в рамките на шегата оказвам един артист, актьор, който е активен и е здрав и е добре. За него няма такова нещо като пенсиониране. Да, той си играе, си работи. Ами не, да, това е точно така. Знаете ли, първо опитно е друго да ви разкажа, защото аз го мислих много това нещо и най-вече заради Сашо исках да го разкажа. За каква режисура изживях в младите си години. Иван Добчев. Режисьор, идва млад режисьор и той. Това е 80-та година, някъде 81-та нещо такова беше. Идва да поставя Чичовци в Хасковския театър. Аз съм млад артист там. И почва разпределението и всички артисти мечтаят да играят Хаджиеди. Кой си Хаджиеди, кой си Хаджиеди. Викам аз, ако мога да изиграя Мунчо Лудия, ще бъде идеал. А, Мунчо, да. Той казва, ти лук ли си, бе? Мунчо Лудия се появява в четвърто действие, има само една реплика. Това му е репликата единствената. Викам, не, аз Мунчо, защото Мунчо, така всички го помнят, нали, от книгите на Иван. И идва Иван и ме разпределя в Мунчо Лудия. И режисурата е следната. Първа репетиция на маса, четат пиесата, т.е. четеме пиесата, и Иван се обръща към мен и казва, сега прочетохме пиесата, от тук нататък изчезваш и колеги на никой да не коментира с него какво правиме тук на маса. Аз ще се обада, когато трябва. И ме изгони. След което след 10 дена ме извикаха, прочетоха пиесата пред мене. Той ме пита, как какво ще кажеш? Викам, много, много интересно. А вика, добре, сега ние слизаме на сцена, ти изчезваш, аз съм предупредил всичко, нямаш право да гледаш нищо, което правиме на сцена. Аз ще те обада, когато трябва. И ме изгониха. Значи влизам в театъра и навсякъде, като тръгна към сцената, има човек, който вика, айде, не, ти нямаш право. И ме гонеха. Така, минаха там колко 15 дена някъде, Иван ме извиква и каза, седни до мене, колеги, играеме за него. И завъртяха цялата пиеса, както е поставена. И аз гледам, викам, много като става. Той вика, това ми хареса, че ти, на теб ти хареса. Сега, утре се качваш на сцената и искам да развалиш абсолютно всичко, което сме направили. И аз на другия ден се качих и започнах ми Мунчо Лудия си прави каквото си иска на сцената. Свободна програма. Абсолютно, каквото си искам. Правя си, влизам, излизам, правя си, базикам се всеки. Е, това е много як подход, много интересен. Да, и на петия ден колегите спряха и казаха, Иване, не мога да продължаваме така, нас няма кой да ни гледа. Да. И той вика, добре, бе, вие като видите луд човек до себе си на хъста седна и в кафене, някакво, какво правите? Ми гони го. Ми гонете го. Както де, два дена ги изтърпя да ме гонят. И след което построи пиесата, и какво се оказа? Мунчо Лудия се оказа централен образ. От появата на публиката в физики до финала. А, вие си играете хаджиите сега. Това е. Браво. Но интересна история, само да те питам сега за дядо, защото ти си дядо, знаем това нещо. Дядо, но последно на колко внуци си? Двама внука, един е вече на 17 години, малката внучка ми е на 11. И сега по време на пандемията имаше ли време, тъй като беше по-свободен, да обърнеш внимание на внуците, да правите нещо заедно? Онлайн обучението беше жестоко, но то най-вече за дъщеря ми, която е майката, която се изтормози. И само вчера, като ми се обади Мирослава дъщеря ми, каза, аз съм свободна. Те вече не са на училище. А ти помагаш ли? Опитвал ли си се да помагаш? Не, трудно ми е да помагам, защото... Вярвам ти, вярвам. В математиката ме няма никакъв, пълен гьон съм. Физики е пълен гьон. В химията бях добре. Единствен съвет е, научете Менделеевата таблица. Деца, учете Менделеевата таблица. Който се научи да я чете веднага, после химията няма никакво значение. Не може да, въобще да не да учиш уроци. А внукът ти, предвид, че вече е голям, предполагам, да е взел да се замисля какво ще следва, какво иска да прави в този живот, след като приключи с училището? Той има много такива фантазии, желая да влезе в авиацията, да се занимава с такива неща. Иска да се занимава с... Той е много умен и много го гони историята. Чопли се много в историята и иска се занимава... Той още е така. Объркан е още. Но
Надявам се, се ориентира в един момент. Но пълен гьон е като мен в математиката. Обаче ти не си пълен гьон в кухнята. Аз не случайно погледнах, така хвърлих един поглед какво се случва при Виолина в нашата кухня. Правилно разбираме, че си изкушен от приготвянето на храна. Знаеш ли, деси много хубаво готвата, ама като почва с праскови, с авокади, с не знам си какви неща. Слагат. Аз съм традиционен. Ти си класик. Много обичам истинската българска кухня да приготвям неща. Слаб съм в сладките неща, торти и такива работи. На кое си майстор, за финал да кажеш? Преди да отидем да видим как се получва пилешкото с праскови на Виолина след реклама. Имаме една рецепта, която са ме спирали на улица да ме питат да я повторя, защото съм я публикувал много пъти. Телешки паржоли, как се правят. Честно казано, това е едно нещо, което е изкушение за много хора, защото телешкото трудно става паржолата. Аз ги правя по много прост начин. Кажи. Херметическа тенджера. Просто слагаш отдолу едно канапе от картофи, които са така на четири нарязани. Може и малко морковче, ако искаш. След което сипваш вътре вино, което да покрие картофите и отгоре нареждаш паржолите, които преди това се запечатал в един тиган под правките, както ги харесваш. И ги нареждаш отгоре, затваряш тенджерата, като каже фъш, 40 минути. И затваряш, спираш огъня, то се спира, след което изваждаш и това се топи в уста. О, браво, хареса ми. Топи се. Аз съм сигурна, че и пилешкото с праскови ще ти хареса, въпреки скептицизма ти, ако успееш да се вредиш да го опиташ. О, ще говориш с домоуправителя. Ами ще пробвам, ако... Диде, да си ни жив и здрав, поздрави на колегите, поздрави на вашите. Ще се видим в този живот, дето си вика, да мой на сцената някой ден. Ви го каня да заповяда на този фестивал отново, да види наистина на този фестивал уникален, с актьорите, които се появяват и на улицата, как се забавляват хората. Те се радват. Заповядай с... Разбавлявай се и ти, благодаря ти много. Връщаме се веднага след рекламите, за да видим какво потраква там.